До настоящия момент не е получавана молба от господин Зия. Закона казва в този случай, че ако той е решил това свое действие да напусне общинския съвет, трябва да подаде молба. Другата възможност е, ако отсъства две и повече заседания от общинския съвет, заседания общинския съвет без основателна причина, да бъде изключен, което считам, че той няма да го допусне това нещо и ще подаде молба до общинска избирателна комисия, а ние със свое нарочно решение на основание на изборния кодекс и закона за местното самоуправление, местна власт, ще приемем решение, с което следващият от листата, който е, ще бъде издигнат за кандидат, който трябва да положи своята клетва пред общинските съветници. На 29 декември предстои извънредна сесия на Общинския съвет. Дали на нея ще бъде заклет друг съветник от ДПС, информира отново Иван Иванов. Не, за съжаление, начинът по който Общинска избирателна комисия взема своите решения е, след като се събере цялата комисия и се вземе решение, има 3-дневен срок, в който нашето решение, след като се оповести, може да се обжалва. За съжаление, срокът е твърде късен, 2 дена няма да успеем, така че за до година, 2012 година, ако всички документи са в Общинска избирателна комисия, ще вземем решение при първото заседание през 2012 година на Общинския съвет, ще следващия от листата, който е, ще бъде издигнат от тях. Това е Айдоан Апти Джелил.